хора, добре ще има в едно ново видео, къде днес пак съм с камера. Разбира се, това е подкаст. Съм с камера. Така, днеска ще е доста дълъг епизод. Защото днеска ще отварим един тефтер. Ето го, вижте го, начекат. Запока на Арсенал. Оригинален. Ето, вижте го рецепта. Ето, чакайте да ви покажа. Ето, ето, така. Добре, хора, така. Ето, тук. Ето, хора, би трябвало... Ето, тук пише, че оригинален. Струва 10 паунда. Виждали тук хора? Тя въобще не ги разбирам, но както и да е. Ние ще отваряме този тефтер. Така. Ще отваряме тефтера. Играем Майнкрафт. Така, хора. Пишете в коментарите, между другото, вие за кой отбор сте. Пишете хаштаг за кой отбор сте. Пишете, примерно, хаштаг Ливърпул или хаштаг Арсенал. Както съм. Разбира се, е официално. Official. Добре, както да е. Така. И може би ще направим някакво предизвикателство наскоро с системи, може би. Ще играем на нещо, да знам. Пишете в коментарите идеи. И хора, искам бързо сега да стигнем 50 абоната, защото ще играем. Ще ходим в метро, Криница, линкчета. За линкчета, хора, за на сестра ми канал, долу в описанието. И за моят приятел канал Кирлив Про, описанието. Всичко хора е в описанието. Сега, времето му дойде да отворим. Изчакайте. Сега. Време за бокс опенинг. Така. Чакайте. Тук така. Така. О, шут. Добре. Добре, готови сме. Така. Арсенал. Стерж. Забрах новица. A few moments later. Така. Върнах се хора с това ножичка. Разбирам се. О, хора, вие не виждате аз какво правя. Така. Добре. Видял съм. Хора, проблема е, че корицата му се мачка. Е така. Хора, за Бога! О! Ето. Както виждате, хора, бокса опанинка, държава. Така, разбира се, ще махнем Станьол. Така. Така. Ето, така, хора. Махаме Станьола. Така. Тук. Хора, буквално, не бъл вярвам, че държат от тези, че има Арсенал. Само хора е такива, че не чакат. И сега, как си е. Хора, винаги съм внимателен за това. Хора, ще сложа a few moments later. Така.
хора, буквално ето това представлява тефтерчето на Арсенал. Сега ще видите просто един. Така. След този бокс опенинг е най-накрая. Време да играем така. Сега. Разбира се, тези. Тук е мнение. Аз тук съм удирен с слушалки. Чакайте хора тук да нагласиме аудиото. Де с слушалките на 3D. Опа! Ако оригиналният Minecraft. Може би после Minecraft Education Edition и Five Nights at Freddy. Така. Да видим сега. Да отворим Майнкрафта. Като за начало. Open. Така, open е. Отваряме го така. Ето хора, зарежда, разбира се. Така. Сега, хора, мисля. Хора, и се връщам след една минута. Хора. Тук имам всякакви сервери. CubeCraft, The Mining Dead, Hypixel, Minecraft сервери. Тук серверите е са влиза в един от тях. Само чакаме да зареди Джунинг город. Не, не. Така. Чакайте. Разбира се, грешния сервер. Така да видим тук. Така хора, влизаме в нашия любим Hypixel. Така. Сега ще играем, може би. Хора в момента ми се цъкат. Има дропър? Добре. Ето го, дуел. Така искам with random people. Да видим. I'm so duel. Ще нам OP дуел. Така. Имаме така. Така, добре, ела, ела. Така. Хора! Какво? Не, това не беше честно. Аз имам само това. Хора. Ало. Пич. Какво е това? Аз... Бридж дуел. Каквото и да е това?
А, сетих се какво е. Ей са. Майко хора, ей са. То ще видите. Ще видите ви. Ей са. Явно с лъкове се бием. Добре, ще пробвам Skywars да... Това си е пълен Skywars. Просто едно в едно. И там няколко в едно. A few moments later. Nani? Не. Виктори! Е, най-накрая. Няма по-добър от мене, сигурен съм. Иди да скай. Хайде! Вижте хора. Колко съм... Сега да пробваме. Добре. Това беше... Доста... А, what? What? Fire Respect? What? Та имаше Fire Respect? Хора, вие видяхте ли го това? Лутва мания, че се тръгвам. Ръшкам. Не! What? Ехо? Плеги. Добре, хора, сега ще спечеля. Значи хора, айде да сванем на бас. Ако спечеля, се абонирате за канала. Ако загуби, пак се абонирате. Ще видим. Сега ще спечеля, хора, казвам. Гордица. Хора! Не. Защо хора? Надявам се да ви е харесало. Аз съм просто една най-дара звезда. И хора, ай чао.